Здравейте! Надявам се да ме чувате добре. Виждате невероятно буйния водопад, който е не е голям. Но доколкото се вижда е доста буен. А вие сте отново с мен, Тони Джонс, в поредното приключение. Днес съм се отправил към една доста интересна пътека в този топъл зимен ден и към един интересен водопад. Намирам се в село Бов, поемам над селото посока там горе село Заселе и ще минеме под водопад Скакла или Бовска Скакла. Отправям се нагоре. Време е да започваме с приключението. Не забравяйте да се абонирате, да ударите палец нагоре, както и камбанката, за да не пропускате известия. Също така, много благодаря и на членовете на канала. Изключително много ми помагат. А вече е време да поемаме нагоре, да се качиме на билото. Поех вече по пътеката, стигнах до първата място за почивка, до първото място. Около мене се вижда буйната река. Предполагам я и чувате. Също така до мене личат и стари зидове. Но има друго нещо по-интересно, което искам да ви покажа. И то е ето там горе. Не знам доколко ще успеете да видите, но това е водопада Скакла. Аз съм се отправил към подножието му. Ще минеме под него и ще се изкачиме отгоре, де факто над него. И ще стигнем до село Заселе. Определено е доста интересна пътеката. Не е толкова трудна. Виждате буйната река. Старите зидове, останали от къщи около мене, де факто вече зад мене и от тази ми страна. Но определено буйната река прави доста уникална пътеката. Тук ще трябва
да минеме по мостче, да прекосиме от другата страна. Реката. Мостчето изглежда доста старо, но е стабилно. Виждате колко е буйна реката. Има и стара чешма, която не функционира. Както и виждам, малка пещера. В която пръста се е срутила. Но отсреща ясно си личи като зид от големи камъни. В момента е доста влажно и времето е меко. Не е препоръчително да седите вътре, защото може да се слече пръста. Аз продължавам нагоре по пътеката, като и тук ясно си личат останки от стар зид, може би чешма или някаква къщичка, които продължават тук отдолу от цялото, както и отгоре личат останки. Може би е била някоя древна махала. А може би да се крие и голямо съкровище. Ще ми са любопитни вашите отговори отдолу. Ще се радвам да ги прочета в коментарите. Аз поемам за пореден път по пътеката нагоре, покрай буйната река и на спиращите дъха гледки. Искам и се да снимам, да ги правиме по-къси приключенията, но няма как при толкова много красоти да не ви ги покажа. Водата е изключително много. Виждате как си пробива път през самите скали, а ние трябва да се качиме отгоре. Без думи! Излизам на една от панорамните площадки. Виждате гледката. Която се открива пред мен, както и водопада, който бяхме при малко долу, където излиза от скалата. А като завъртиме малко, зад мен вече се вижда и водопад Скакля. Всеки момент ще стигнем и до него. Но първо мисля да го направим малко по-интересно. Няма как да има такъв ръб и да не се покажа.
Няма нужда от приказки. Отиваме към самия водопад. Вече съм в подножието на водопада. Виждате колко лед има долу. Очаквах да е доста по-пълноводен, което ме притесняваше за прекосяването му. Но и сега прекосяването няма да бъде лесно. Защото ще трябва да минем по леда. Надявам се да успеем да минем, защото ако не успеем да минем, приключението ни ще приключи тук. Внимаваме, защото е кално и хлъзгаво. Но определено мисля, че ще преминем. Да, отдолу е чисто. Но тук е мокро и кално. Ето ме и под самия водопад. Той е от две части. Отгоре и пада на терасата. И от терасата пада насам. Общата му височина е 85 метра. Време да се качиме и над него, което ще е частта с най-голяма денивелация. Но ще се справим. Преди малко бяхме на съседния ръб, ей там. Сега спускаме надолу и почваме рязкото изкачване. С вас ще се видиме направо горе. На крачка съм от горе. Виждате гара Боб. Там върви пътеката под Камико, която я правихме миналата година, може би около Великден. Ако помните, ни валеше. Беше куцо времето.
Сега малко взе да се сговнява времето, с извинение. Надявам се да устиска. Опусна малко, но за сега задържа. Аз съм тръгнал ето тук от тази горичката долу. Нека се вижда къща малко по-надолу в горичката. Оставих колата, ако помните. И тръгнахме по самата река нагоре. Дойдеме малко. Пътечката си личи ясно, надявам се на камерата си вижда. После бяхме на една скала там. Оттам се качихме и подсякохме водопада. И след това обиколихме целия рит оттам и се качихме тук. Аз прескочих парапета, но вие не го правете. Всичко е с цел, за да ви покажа картината. А аз се отправям още малко нагоре и с вас ще се видим направо над самия водопад. Ето ме отново. Виждате гледката. Водопада скакля. Аз отново прескочих оградата, защото няма как да не поседя и да се полюбувам на тази гледка. Нищо, че времето се заоблачи, опуска лекичко. Но исках да си поговоря малко с вас. Пътеката се казва Вазовата, от името на Иван Вазов. Защото той не веднъж е идвал тук, а може би и на същото място, на което съм аз, е черпил вдъхновение и е написал разказите Измала Стара планина, както и Дядо Йоцо гледа. Пътеката е обособена през 1972 година, като 2007 година е реновирана. Самата пътека до тук се стига за около час и половина. Без да бързате, като се любувате на гледките, навън започна да вали. Аз съм стъпил на ръба и опияняващата гледка направо ти спира дъха. Надявам се да го разкара дъжда, да изчака още час-два, защото съм планувал нещо по-различно от това да се върна по традиционния маршрут, който де-факто е от село Заселя обратно надолу. Аз мисля да се спусна по пътя да обикола и да се върна при колата. Да го направим кръгов и малко по-интересен.
подсичам село за селе, което се пада де-факто над мен. Ето и част от гледката, водопад Скакля. Няма как да се не покажем от скалите. Просто. А колата ни се намира ето там, където се вижда червения покрив. Не горната, а по-долната къща. Точно там трябва да се спусна. Ето най-вероятно ще вървим по този път там. И спираща дъха гледка. Спускам по пътя, виждате гледката пред мен, която се откроява. Ще вървя така малко. Обиколих. Ние бяхме ето там горе. Качихме се над самия водопад. Не знам доколко се вижда водопада на камерата. Надявам се да се различава, но определено пътеката си заслужава. Преди година или две идвах. Беше лятно време. Нямаше толкова вода, което реално сега ме притесни, че няма да може да минеме под него и да се качиме до заселя. Но водопада и лятото течеше по същия начин. А другата вода беше много слабичка, не се чуваше така. Пътеката е с денивелация от 300 метра, което не е много. Идва кола. Да се разминеме. Виждате, пътя не е неравен, земен е, но е доста равен. Може и с лека кола. Зимно време може би ще е по-трудно, когато има сняг. Защото де-факто и сега сме зимата. Аз спускам към колата, която трябва да мине на 2-30 минутки още ходене. Времето задържа. Не заваля. Отутре го дават да застуденява и да падне сняг. Също така, като тръгнах от нас, времето беше слънчево, около 20 градуса. Насам като дойдох, пак беше такива градуси, но като тръгнах, започна да се заоблачава. Видяхте горе, ни закапа, но само това беше.
Времето беше с мене днеска. Аз остава да стигна до колата. Няма смисъл да ви показвам вече пътя до към колата. Аз съм в самото село. Сигурно ще трябва да пресеча някъде реката по мост. Ще трябва да се върна нагоре малко. И ето отново уникалната гледка към водопада, който даже има и лед. Пътеката си заслужава и за семейства с деца, не прекалено малки. Трудната част е, след като се подсече водопада и нагоре, докато се заобиколи хълма, да се изкачите горе, както видяхте, се качваме по стълба с камъни, с стъпала каменни. Надявам се, че ви е било интересно. Ще се радвам да ме подкрепите, като се абонирате за канала. Палец нагоре и камбанка, за да не пропускате известия. А аз продължавам да ви водя на такива уникални места и да затвърждавам, че България е най-уникалната страна. Трябва да се научиме да уважаваме природата и това, което имаме. Виждате какви места посещаваме. Така че благодаря отново. Аз се отправям към колата, преобувам се и се отправям към ресторант Пещерата. Да се подсиля малко и чак тогава се прибирам. А вас оставам с малко впечатляващи кадри от дрона. Благодаря отново и до следващото приключение.